Натискай де репликите. Да. И повтаряй. Okay. Повтаряте ли, деца? Не ви чувам. Да те чуя как повтаряш, давай. Питър, where are you things? Окей, okay. Давай следващото. Така, минахте ли ги всичките думички? Да. Добре, хайде сега. Отивате на урок. Пак вижте къде ви урок. Значи думичките са ви до урок. Кликате на урока. И след това отивате на лупичката, за да чуете да повторите. Окей. Okay. Кой повтаря първи? Окей. Okay. Значи натискаш и повтаря след мене. Окей. Okay. И следващото. Така, готови ли сте със слушането? Добре. Хайде, сега ще видим за какво става въпрос.